След срещата на Тръмп с китайския президент в Китай, цената на златото само за часове тръгна надолу. Причината е, че пазарите повярваха, че напрежението между САЩ и Китай може да намалее и част от инвеститорите започнаха да излизат от златото. И тук забелязвам в много от вас как се втренчват в графиката на златото, пада с 2-3% и веднага настава паника. Но замислете се, защо не гледате по същия начин на графиката на валутата, която стои в джоба ви. Абсолютно същото е. С тази разлика, че златото е изчерпаем ресурс и не може да се възпроизведе повече от него с натискането на едно копче. Цялото добито злато в историята на човечеството е около 216 000 тона или като обем това е един среден супермаркет. И край, това е всичко. Златото е било пари хиляди години преди хартиените валути, които използваме днес. Империи са се сривали, валути са изчезвали, но златото е запазвало стойността си. Това не означава, че цената му не пада временно, но точно такива моменти много инвеститори използват за да купуват. Защото ако геополитическото напрежение отново ескалира, ако инфлацията се върне или икономиката се разклати, капиталът много бързо може да се върне обратно към златото. Ако и ти искаш да разгледаш физическо инвестиционно злато на актуални цени, влез в vipgold.bg. Провери какви продукти са налични в момента и се възползвай докато пазарът е под натиск. Напиши в коментарите и ти ли си от този тип хора, които се втренчват в графиката на златото и ще продължаваш ли да го правиш след това видео.